Здравейте и добре дошли в четвъртият епизод как играеме Brawl Stars с участието на нов герой, а именно Коли. Предстои ни да вземеме Legendary звездата, при което не знаеме какво ще ни се падне, освен герой или нов скин. Така че поне над 58 героя има. Приблизително над 60. Почти. Без два героя там някъде. Точно. Така, както виждате, аз съм почти готов до Legendary звездата. Ще играеме доста, поне над 2-3 рунда. И така. Знаете си работата, харесайте клипа, споделете го все пак. И също така, абонирайте се и ударете по един-два коментара при възможност и вие да ми дадете някакви идеи за контент. Пак ще го кажа. Ударете камбаната, за да получавате известие, когато кача нов клип. Бонус видеята ги получавате, когато знаете. В 2-3 часа ги получавате. Аз разбирам, че не разполагам с по-точни уреди, като Слави, да Flashers. Така че продължаваме напред. Към клипа. Пак казвам. Браво, Ханки! Is this really happening? I just want your autograph! Don't touch my scrap! Още от последният ми удар. Знам, някои ще откажат да играят. Аз може да съм соло, но така или иначе мога и до половината. Стига да съм с малко по-бърз герой. Brawl Stars forever! Don't touch Brawl Stars forever! 4 минутно видео!
Знам. 2-3. Един отказва. I see you! Time for a game-changing play. Don't touch my scrapbook! Ние бихме стоп. Our cups are 100% recyclable. Super rare. Момента на истината. Легендари звездата. Пак повтарям. Това винаги да се чува след като ударите камбаната. Epic. Стискайте палци, защото ако това е герой, заслужава си поне над... колко минути остават? Охо! Падна ми се Star Power или... Да. Аз го наричам Ultra Power. Така че да. Надявам се да ви е харесал клипът. Видяхте как с новият герой разцепихме играта. Така че пак го повтарям. За следващия клип се пригответе, защото може да има бомбастично нещо. Така че настанете се удобно на леглото, на дивана, на тоалетната, на килима, на пода, в кенефа на клозета, където и да сте, останете и оставете един мощен лайк и се абонирайте за всеки случай, за да не пропуснете такива видеа, как играя Brawl Stars. Следващия сезон ще бъде за друга игра, а именно бягам от Соня Анакондата. Очаквайте този трейлър още днес или до вечера, там някъде по-късно ще го кача. Аз бях Влади и до нови срещи. Ще се видим на следващия клип.